Давай, мина много време преди да пусна нов подкаст, обаче аз съм ви предупредил отдавна, че подкаст ще правя тогава, когато има смисъл и тогава, когато има хора, с които да си говоря. Готиното в случая на този епизод е, че сега ги събрах на едно место двама човека, които сте ги гледали по-отделно, но никога заедно. Това са DJ Versus от мое дясно, сигурно ще е ваше ляво на екраните, няма никаква представа, и DJ Stefan G. Имаме страшно много теми, защото с Дани, с тебе, когато си говорихме, беше може би ноември месец. Октомври-ноември, от тогава ти спомена, че нещо ново ще се случва и то се случи и е една от темите, които готви ще засегнем. Готви се, готви се. То покрай тогава нас постоянно се. Нещо ново. Стресът е страхотен, побелени брадата. Аз оплешивях, а пък нямам толкова с работа. Не знам, ако имам толкова с работа, колкото вас... сигурно няма да имам нужда от фотоепилатор. Най-малкото. Момчета, последно се събрахме заедно на SPS DJ конкурса, в който вие бяхте и жури. О, да. Какви са ви впечатленията от там? Не говорете за моя резил, аз сам ще си разкажа. Не, твоя резил беше на първото появяване и то е резил, защото нещо са ушашка. Нещо притесни стана. Са, нещо прекалено... пренадъхали са, не мога да кажа. Имах си някакви личностни там, но, драми. В този случай, да речем, че е позволено. SPS конкурса, 16-ти поред национален конкурс за диджей. Бяхме вече под нашето общо начинание диджей шоп с Тевчо. Бяхме поканени за жюри и като част от организацията осигурихме награди, които... Да. Организационния комитет определи като най-големите награди. Да, най-големите награди до сега и те наистина някак повлияха тази година да има повече участници. Стимула беше доста по-голям. Миналата година аз не се явявах, но бях наоколо и си спомням, че имаше много по-малко хора. Доколкото знам, на фристайла е имало двама човека, нали? Не знам доколко е вярна тази информация. Може би малко повече, малко повече. Да са били двама. Може би някоя предна година е имало. Беше слабо. Да. Сега някак си и с вашата намеса, и с намесата също, нали, няма как да го отрека на Spirit и на Джорди. Те пък агитираха другата вечер, която беше с Pop Folk и там. И там знаете ли, че е имало пак страшно много участници. Така че тая година се получи много силен конкурс. И има ли смисъл според вас от такива конкурси? Или къде е смисълът? То, айде, има. За мен е, има. Най-малкото да популяризираме професията. Защото хората, много от хората, копваш, че там пускаш музика. Лесна работа твоята. Те не те си правят сметка, че докато пускаш тая музика, мозъка ти работи на 150% и мислиш 5 пъчета напред и така нататък. И докато дойде тая музика да я пускаш, нали, то има подготовка. Има подготовка и така нататък. Това си е фултайм джоб, макар че работиш основно петък и сълта, диджейството си е фултайм джоб. Всеки ден трябва да се прави по нещо, за да поддържаш. И не е лесно за тия, които си мислят, че е лесно. Не е лесно. Въпреки синк бутона, не е лесно. Пак не е лесно. Да. Синк бутона е един ускорител, ама той, дете се вика, много малка част от работата. Да. Ние сме малко олдскул, никога не съм и този бутон. Добре, няма значение. Да, но както Панчо казва, той просто отменя едно движение там да изравниш с пич контрола, темпото зависи, на следващото. Пак зависи на какво работиш, защото има програми, на които не отменя само това движение, ами отменя цялостното слушане. Нито го харесвам, нито не го харесвам. Даже от време на време, примерно като наредя 4 дека, го ползвам, за да мога да увелича креативния процес за сметка на... Ето това идея. На тези рутинни Аз както неща. Минах сега на 3 дека вече и трябва да ти кажа, че синка е супер полезен, поне за мене, защото... няма как... Да не стига, че мисля за 3 плъзгача едновременно, 3 вървящи неща едновременно, ами и нещо да ми мръдне наляво, надясно да ми мърда така. И да ми бяга от темпото, не мога, признавам си. Та да се върнем на темата, какви са ми впечатленията от конкурса. Нали, въпреки, че така
организаторите работят в една непопулярна за нас музика, нали, в поп-фолка. Mm-hmm. Ние сме супер приятели, колеги от много години, уважаваме се помежду си. Нали, това за нас няма никакво значение кой с каква музика се занимава. В крайна сметка всеки е крайне семейство. Поставя, че нещо прави, така че нямаме нищо против, че втората вечер беше поп-фолк. Вие там не сте били жури, така не, че... Не, ние... То може да изглежда, че се спасихме, но истината е, че поради много други ангажименти трябваше втората вечер да изчезнем, но мислено бяхме с колегите. Какви са ми впечатленията от първата вечер? От участниците впечатленията са ми смесени. Така, да, смесени. Двете крайности. Да речем, че се яви един наш студент от DJ University, който по никакъв начин не предупреди, поне да му кажем, нали, на какво да наблегне. То е ясно, че ние абсолютно безпристрастни бяхме. Това момченце е така, даже да дойде да каже... Мисля, че му слагахме най-ниски оценки. Да, аз го порязах абсолютно заслужено. Беше на предпоследно място по точки. Съответно, там дори с Тевчо си, той малко напоизложи, защото той, нали, в представенето там в анонса сподели, че е да, наш ученик. Да. Обрахме го малко срама. Той е много готин, иначе... Не, бе, просто трябваше да каже, че се явява да му кажем какво да му кажем как, на какво да наблегне. Той просто представя една програма, 4-5 парчета миксира. То не е да смесиш 4-5 парчета, нали? То там за искам. Можеше да дойде в магазина малко да в DJ Shop малко да потренира. Да. Да. Трябваше да каже. Други хора, които дори които не познаваме, се свързаха с нас, знаеки, че сме жури, да им дадем някакви съвети предварително, а точно нашите хора не се възползваха. Та, да, имаше други участници, имаше един агент, който хардкор пускаше, голям купон направи, беше деса вика, нали, технически талисмана. Технически беше много зле, но пък имаше... Имаше присъствие. Имаше такова присъствие. Над публиката, че нямаше значение дали може да смесва или не. И... Виж, той не смесваше крайно зле, човек. Да, не, не смесваше крайно зле, да. И мисля, че и все още е и млад. Беше зле за такъв конкурс. Не беше да, за конкурс. Да, за конкурс. Абе, в крайна сметка конкурса не е да отидеш да покажеш, че можеш да миксираш парчета. Там трябва да покажеш скилс, нещо много повече. Много повече от едно семпл миксиране на тракове. Аз това не харесвам като цяло, нали, не говоря този конкурс, не харесвам развитие на технологията, че позволява толкова развита технология съм да влиза в тези конкурси, защото то не само в България, то в цял свят е това. Нали? Гледали сме и други конкурси. Това, че толкова много ти помага техниката, че ти вече не показваш кой знае какви умения. Ама тя техниката как ти помага, така може и да ти пречи, ако не знаеш. Ти сам каза, че ако не бяха семплите на миксера на победителите, това с плочи не може да се направи. Еми, да, начин... с Фабрицио си говорихме, трябва да, да имаш наведение, някой ти ги подава, за да стане толкова бързо това нещо. Я само на секунда, че продължава ли записа, защото пак звън на телефона? Продължава записа? Окей. Аз не направих ли това, чакай? Ами, не си. Нищо, добре. Давай. Та, нали, много по-трудно може да стане и не може да стане чак абсолютно същото, нали, защото ти като си направил един файл с различни акапели, само с hot cue да сменяш акапелата, не се налага да слагаш друга плоча и така нататък. Много повече улесня. Не е напълно невъзможно да се направи с плочи, може да се направи, но тогава покажеш истински умения. Тук малко... И тук са по-скоро музикални умения, не да миксираш бързо и да изравняваш темпо, нали? Трябва и старите чички да влезем в 21 век, в крайна сметка. Но ясно, ама DJ skills не е музикални умения. Ама то не е DMC шампионата, беше DJ конкурс, в крайна сметка. Ние оценяхме както трябва, защото нали, ние не гледахме само DMC умения. Да, нали, да. Присъствие зад пулта, стойка на DJ-а и т.н. Което сме говорили много пъти, това не, което не харесва на технологията, особено тези, които пускат с компютри, тези хора лапат монитора и забравят, че има хора пред тях. Абе, обаче ти е сладко, като дойде някой и като се купи конзолка от 5 бона с компютър в магазин. Той че е решил да бачка на конзолка, ми е сладко, ама
По-сладко ще ми е да му подам 2 плея за 10 бона. Те имат сингатон. Те плеерите са компютри вече, бе, не са плеери като време. Да, ама не лапаш големия монитор. Вчера демонстрирахме едни монитори там на един човек в магазина. Тръгвам да мушкам диск в CDJ 3000 и към, але, то това не имаше диск. Кай, смене плеера. Ама това, нали... То важи и за плеерите също. Има диджеи, които толкова за, нали, явно или се срамуват, или не са свикнали толкова с копчета и с работата, че дори на плеер да пускат, те пак гледат само надолу. Да, кой... това е един от проблема на когато човек на работи диджей с компютър, че много време му отнема погледа да гледа в компютъра. Той ти трябва го, да се гледа той ти го дълба, той ти да го дълба. Аз, да аз лично публик, като пускам с компютър, и не искам да го гледам, обаче очите ми отидат там. Макар че, нали, в нашата музика електронната, там може да си позволиш по-да забиеш така в креативния процес, тя публиката малко така на изус, нали, докато в поп-фолка, да речем, там всяко едно парче, предполагам, че колегите трябва да видят реакцията на публиката, дали да, е окей, дали там не е окей. Ма не ти в отворения формат, защото той поп-фолка е тук в България, деца. Вика близките държави, обаче като цяло отворения формат изисква през цялото време да следиш. Да. Да, по-важно е. Да. По-важно е. А то ти, ние като си говорим за колегите, нали, за поп-фолк диджеите, да не казвам чалга диджеите, нали, те са, нали, музиката не е хая, сами я отричаме, пълно, ама те диджеите са много готини хора. Искам ти кажа, че са по-готини от електронните диджеи. Това е, вижте, това е една теория, с която аз много ще се съгласа с тебе. Моле, голяма част от приятелите ми диджеи са диджеите от поп-фолк. И те са много по-сплотени, много по-си разпределят работа. Ами няма его, е. Абе, защото там има повече пари и го няма е тая борба за залъка в електронната музика. Да. Няма работа, всеки драпа, чури са по какъв начин да... Има и свържи двата края, много не хит, да изкара пари, да свържи двата края. И... Виж, има и при поп-фолка има някои диджеи, които са с някакво безумно его и така нататък. Да. И трябва да ти кажа, че общността обаче, общността диджейската много рязко ги изхвърля. Значи мога да го кажа е така. Значи егото го има при всички, и при едните, и при другите. Но проблема е с, той каза, с липсата на финанси. Примерно, аз познавам много чуждестранни диджеи, нали? Идвали са на групи, те са много сплутени и те имат его, обаче нямат финансовия проблем, защото взимат хубави пари и няма тая завист, тая вражда, защото, нали, ако аз му помогна на този човек, да, нали, защото ми е приятел, той може утре да заеми моето място и аз няма да мога да си искам 5 лева, нали? И оттам идва, поне сме бедна държава, оттам идват по-голямата връжда в България, не толкова от егото. Егото има значение, ама егото е до една степен. Егото го има на в цял свят. Да. И особено като няма лев, егото страда жестоко. Да, всеки се бори. Да. Така и така споменахте сега, Степ, що ти спомена международните диджеи. Вие направихте един клуб, оказа се, че поехте управлението и на втори клуб. Как стои въпроса с това, с гостите диджеи, например Плазма, вие открихте с Slash & Dope? Нали? Да, ние сме вече едри клубовладелци, клубни олигарси, може би в очите на хората изглеждаме така. Нали? Истината е, че всичко, което сме направили, е с много лишения. Аз карам BMW 1999 година си още, всеки ма свърза с тая кола, тя си още там, вече стара баба. Обаче с нея съм. Ама не тъпо, да. Нали, за сметка на личния живот е всичко, което се случва професионално при нас. Хубаво, че имам приятелка, която ме разбира и ме подкрепя. Така че, нали, който слуша това интервю, да не си мислите, че сме забогатели и нещо велико се е случило в нашия живот. Напротив, за сега само стреса се увеличава. Това, което трябва да си редят хората със сметка е, че по-скоро те трябва да ви се възхищават. Нали? Това е моята гледна точка. Защото за да тръгнеш да направиш един клуб, ти трябват топки. Да направиш втори клуб, ти трябват много големи топки. Това, че сте двама, не означава, че ви стигат топките. И това, с което сме са панали да се бовим, е малко взвятални мелници. Да. Ами, трябва да кажем, че ако искахме, в крайна сметка, основната идея
в тези заведения, ако беше изкарването на пари, щяхме да направим чалга клубове и двата. Да не кажем чалга, с гръцко. Да, основно, но нали, доста по-комерциална схема. Но ние цялата работа, така както го усещам аз по себе си и по Стефан, предполагам, я правим за да, най-малкото, за да не изчезне културата, поне плазма. Нали, ако затвори плазма, какво правим? Добре, сега плазма какво представлява в момента като програма? Плазма... Тя си беше наложена по един начин в Пловдив. Да, това е стар клуб, така от 2002 година, с много традиции, много спомени, много поколения са минали през плазма, прослушали са електронна музика оттам. Невероятно, има поне едно-две направени поколения там. Има, да, даже причината, поради която ние така влязахме в партньорство в този клуб, е, че в крайна сметка собственика си намери жена в клуба, това му е толкова скъп и не го направи, не го продаде на някои поп-фолк деятели. Намери си жена в клуба, вече е семеен и съответно няма толкова време да се занимава с дискотеката. И му трябваше някой да поеме пилотирането. Кой друг да поеме, освен тия двамата? Дето кой вече друг да поеме? Един купи един магазин. Да? Да, кой друг да поеме? Аз съм резидент диджей там от над 15 години, задържах се дълго време, ние си приятели, може би съм се доказал по някакъв начин. И съответно, предложението за наследство дойде към мен. Естествено, аз сам по себе си съм абсолютно недостатъчен. И с Стефан Джи и Спасото. И Спас ли е намесен? Да, и Спас е намесен, ама той продава небостъргач в момента продата на дилър на недвижими имоти, не може да присъства. Обаче е добър, нали? От дилър, нали? Той е менеджер. Да. Виждате ли, момчета, това е, ето, например, с Пас, тогава и Росен, не се познава вече колко това са, 15 години и повече. От едни момчета, които искаха са диджей, еди, какво си, вие фанахте бизнеси, пак свързани с музика, Спас се хвана, стана така доста добър менеджер, освен всичко останало. Ние го върнахме към... И вие го дръпнахте, разбира се. Върнахме го, той беше към това... живота. Той не мисля, че на сила се е върнал, не, да ти кажа. Не се дърпа много. То си го влече Спас, така че. Ще се дърпаш, искам да ти кажа. Да, сега е време и да го ожените. Там ще... Ами то на всички ни е време вече да я направим тази работа. Работим по въпроса. Първо младежа. Младежа Стефчо. Ай, аз съм още малък. Има той време. Е минал, там има резултат от брака, резултат, така че да. Може да бъде спокоен. Ти започна с някакъв въпрос за плазма, нещо за Слашен Долб. Ние започнахме да разказваме по същество. Няма значение, пак ще се върнем. Там Слашен Долб, например, сега като каните гости от чужбина, какво е отношението към България? Как гледат на това да дойде да направят партия в България? Ами те са от съседна Румъния, специално Слашен Долб. Изкефиха се. Общо взето ние искахме в плазма да направим една, нали, тотална, генерална промяна. Интериорно я постигнахме. Клубът стана уникален вътре с много растителност, така изкуствена, тропически вайб, дрими вайб. Осветителната система е брутално апгрейдната. Много мувинг хедове, лазери, лед екрани. Това е обратната връзка на хората. Ами, който е дошъл да го види, просто е възхитен. Не могат да повярват, че това е плазма от преди, нали? Ами да, той клуба си така не се полагаха достатъчно грижи последно време за него и то, не знаеш, отразява се на външен вид и на програма и на посетители. Нашата цел беше да го възродим, да го съживим, защото плазма си е плазма, това е една институция. Абе, притеснявам се така, като се въртиш да гледаш наляво, надясно. Стой си пред микрофона горе-долу, извинявай, защото... После ще е яд. Трябва да ти продадем брошки. Крайно, Аз имам брошки. Маса, чакам кейса за зареждане. Добре. Така, какво ти разправях в плазма? Какво сме направили? Чисто да. по външния вид на клуба. Всеки, който влезе, не може да го познае. То ти се завива свят, защото всичко е обърнато наобратно, където даже... беше...
Луката, той, който е на модул агенци, букинг агента, показвам едно клипче от откриването. Това вика плазма ли? Викам, да, плазма. Не може да е плазма. Викам, това е. Еми, значи време да беше да има още един хубав клуб за електронна музика, а само електронна музика ли остава в плазма? Аби то това е една болна за много хора тема, очудващо защо. Ние сме видяли, че няма клуб, който да успя да се издържа само да, с електронна музика. И то в световен мащаб, освен да речем някакви клубове брутални в брутални държави, да, които да речем... Green Valley, например. Да, има някакви прецеденти, които успяват поне да се издържат с електронна музика. Да, повече са да туристически дестинации. Да. Но в България доказано клуб, който да работи и петък и сълта е да, и да е пълен, нали, поне да успява да се самоиздържа с електронна музика, не се получава, няма как. И на нас не че ни са наложени, не сме направили нещо против волята си, но решихме петъците да са с хип-хоп музика. Кръстихме ги Black Street и започна хейта. Ай, бе, сериозно? Много сериозен хейт, да. Как така вие започна предадохте? Почна брутален хейт, направо не очаквано. Аз имам чувството, че бях Копейкин от Възраждане и нещо ама там. Ама той нещо напоследък много обичат хората, така че не се сравнявай с него. Не. Значи пишат някакви хора, които петък не са стъпвали в клуба. Или по принцип не са стъпвали. Не са стъпвали месеци в клуба, да, или въобще не са стъпвали в клуба. Да. И не си правят сметата, че примерно този клуб петък, много петъци не е работил даже. Нали? Да, а те дори просто не знаят, че не е работил. А сега просто... Но са против. Да. Против да са. Просто защото против трябва са да имат поле за изява да, да пишат. Нали? А знаеш, според мен те защо не са идвали в петък преди време на плазма? Защо? Защото са били по другите. Чао га клубовите. Как бяха? Вижен. Да. Възможно е. не мога да го твърдя, но... Не мога да ги знаем. Повечето нали такива, да ти кажа, които пишат, са без профилни снимки. Е, разбира да се. Някакви планини на снимките, някакви баири. Да е жив България. Да е жив България. Да, един баир ми беше писал там под един пост. Да благодарим на господин Генчев и това под пост на парти с Хазард. Сицо Хазарта. Да, да благодарим. Един баир, нали, баир поне баир на профилната снимка. Да благодарим на господин Генчев, че превърна плазма в чалготека. Това пост на Ицо Хазарта, нали, един от най-спряганите български хип-хоп артисти, един от най-харесваните. Аз просто недоумявам, нали, това с риск да обидя баира. Някаква шизофрения ли е, нали, как можеш да сравняваш Ицо Хазарта с чалга. Според мен не си видял правилно, не е бил баира, а било свлачище. Така че ами, моите аз рискувам уважения да към господин Байра, който дори няма, чак, а дали няма мъж смелост да застане срещу мен с собствен. Според теб, що е мъж? Ами една жена не би съдържала толкова грубо, честно да ти кажа. Но, нали... Ще се изненадаш. Да, бе, най-малкото жените прекарват повече време да си оправят ногтите, отколкото да седне на, под всеки пост на плазма да бълва жлъч. Не, не, това означава, че си човек без... Не, вие... без в крайна сметка, това е един шоу-бизнес, нещо като не ти харесва, подминаваш, не идваш, разбира забравяш се за това заведение. Кой ще му обълни внимание, ако не напише някъде? Сега, аз знам, че вие двамата взимате много при сърце работата и с клубовете, да, и с магазина. Да, това нещо направо ме поболя, честно да ти кажа. И даже му се казахме, той беше като такъв постоянно... Зомбираха, ма тия. Те към... може би да това име кефилогия. Но да, ние хвърлихме много труд и желание в цялата работа. Убихме се един месец в клуба, ние си го правихме ремонта. Аз ги смятах 22 дена. Защото сме бедни, нямахме пари за 22 бригада. Дена сме работили. 22 дена сме работили по 18-20 часа на тази. Опада ми кожата на краката и на ръцете, костите ма боляха накрая. Сами си го направихме. И то и да им е кеф на хората, разбираш, като дойдат да им е кеф, че... да, просто да е готино да станем конкурентни на столицата по някакъв начин, да върнем тоя клубен вайб в Пловдив. Първо това ще се случи и второ смятам, че вие като хора, които сте положили целият този труд, имате право да го направите каквото искате след това. Затова, виж, аз съм в социалните мрежи и трябва да ти кажа, че едно 80% от хората одобряват това, което правя. Другите 20% са абсолютно на абсолютната противоположност. Има ли хейт, ако си успял, нали знаеш? Точно така.
или си на път да го направиш. Затова, вие сте по-големи, по-мъдри от мене, ама не ги взимай чак толкова с навътре тия неща, защото това не е човек, почна, който ще ти... Почна да не ги взима. Да ти кажа. Не, аз почнах да не ги взема, ама то в крайна сметка ние, нали, защото все сме земни, нормални хора, да. И в крайна сметка другите клубове се правят, че тия не съществуват. Въобще не отговарят. Нали, това, че аз пък някакси съм чувствам дължен да дам отговор, нали, най-малко да защитя нашата позиция, да им обясня, нали, защо е така и тъй нататък. И то пък това ги разпалва още повече. Точно, защото ти му слизаш на нивото. Аз не се правя, че съществуват, не съществуват. Аз просто за мен наистина съществува, че даже не им чета коментарите. Даже не ги чета, знаеш. Хубавото е, че за това сте двама в тия начинания. Някак си да се балансирате. И от време на време пускам по едно постче, че е Love My Haters. Значи аз мисля тия дни, отдавна съм го замислил, нали, си направя едни тениски, които са не си виждам хейтерите. Да. Просто се чуда къв да е дизайна и как да го направи. Като ги направиш и ви подаря и на вас. Такива тениски, дизайнати. Аз не знам какво имат точно на нас да ни хейтват. Ние с Тевчо сме народни хора. Ще се изненадаш. Нито на някой са правим, долу при тълпата, при публиката сме винаги, пускаме за тях. Не стоим на випа, не са правим на звезди. Еми да се правите, бе. Еми то да, то явно трябва да се правиш. Ама ти като не си такъв човек, как да го направиш? Те тогава не смеят, бе. Като се правиш на звезда, то не смея да ти каже нищо, защото си мислиш, че ти ще го, няма да го отразиш, нали, по този начин ще го стъпчеш. Като не си такъв човек, как ще го направиш? Да, ние просто сме народни хора. Това е нашата съдба. Няма как да избягаме от това нещо. Но... Добре, и сега, заради тези коментари, какво, махна ли хип-хоп вечер? Не, разбира се, че даже няма да го махна. Да ти кажа, че още в началото, като отваряме, нали, след първата седмица отваряме и почна хейта. Нали. И след хейта имаш един коментар. Сега остава да поканите Криско. И ние след два дена пускаме събитието на Криско. И? На Кефикса, направо, дъж, си правя какво си искам, нали? Аз за какво съм го взел този клуб, да си правя какво си искам. А ти, дето каза Дани преди малко, оставили сте си кожата. Да. И това ще ми кажа и аз кой ще каня. Ако искам и Галена ще поканя, бе. Трябва ти кажа, че... Ако го искам, ще го направя. А тя, между другото, е много готин човек. Аз съм казал, че не е готин човек. После ни харесвам музиката. Не съм казал. Не, виж сега, ние покрай магазина, покрай клубовете, покрай професията, наистина сме се научили да уважаваме колегията. Да. Нали, обширната колегия. Да. Ние в това отношение сме на друго ниво, отколкото, нали, обикновения парти гоър и т.н. Така че... Желая ви успех, защото сега предстои лятото. Освен, вие плазма ще я затваряте ли сега лятото? Плазма няма да я. Ще я затворим, може би, за месец и половина. И ние да си починем, и хората да си починат. Подготвяме... Сега аз малко, нали, да вмъкна. Давай. Без да си ме питал. Пробвахме. Нали, аз съм много откровен в това интервю, много директен. Въртя се, защото да поглеждам от време на време. Микрофона ми е насочен на другата страна. Откровен съм. Да. Искахме тотална промяна, дори музикална, защото той един клуб хубаво ще сложи вътре палми и какво ли няма. Ако музиката е същата, всичко е същото. Не сме се отказали от това нещо, но виждаме, че нещата може би 50 на 50 ще се получат. Искахме да вкараме някакви нови имена, нечувани дори, защото цял живот в плазма една от критиките е била едно и също, едно и също, едно и също. Ето ви различно. Обаче не се получава. Значи къв е извода, да не слушаме тия, дето казват едно и също, а да слушаме хората, които в крайна сметка идват на едното и същото. Да. И съответно ще почнем да се придържаме към това нещо. Не може. Явно Пловдив... И едното и другото явно. Явно Пловдив си обичат определени неща, кои сме ние да им ги взимаме в крайна сметка. Искаме този клуб да съществува, нали? Поне да си плаща разходите. Да, в крайна сметка тия, които обичат тия неща, излизат един път в месеца, най-вероятно, или най-много два пъти. И затова сме решили да го правим един-два пъти в месеца за тези хора и да предлагаме и за другите. Със сигурност, в крайна сметка, наистина, то какво ни остава, ще си правим кефа като диджей в този клуб. Ще си пускаме музиката.
Това е лесното, но ти знаеш, че за да си направиш кефа в този клуб, той трябва да работи. Али, на него трябва да му бъдат платени сметките за тока, да. Да му бъдат заредени баровете и всичко останало, да се вика дори и ти да си направиш кефа. Затова най-нормалното нещо е, когато управляваш един такъв бизнес, да направиш нещо, което да го кара минимум да се самоиздържа, а целта на бизнеса не е да се самоиздържа, защото тогава е социално предприятие, а да печели. И да конкретизираме, то става въпрос, че ние искахме да е не толкова само техно насочено, искахме да има и хаус музика. Нали? Ами то би било хубаво, извинете, защото тя България нещо много, много техно взе да ми става на мене. Но нещо... Обаче даже, не искат хаос, искат си техно. Даже на световно ниво гледаме, че техното в момента, даже хават техното... Има не, хайп, нека покрай си, хаос, има хаос. Музиката няма хайп, това е истината. Еми, нека, щом има, има. Еми, плъвахме вече тема така не толкова известни, нали? За нас е известни, но за хората явно не са. Хаос диджей и нали... Трудно. Успехът е 50-50. Поканете Джеймс Хайп. От цяла България не мога да не мога да се събере. Трябва да продаваме магазин. Не е толкова скъпо, ще има. Според мен не е чак толкова скъпо. Не е толкова. Ще. 20 000 долара, май. 20 000 долара. Е, 20 000. Еми, за да го поканим, за да го поканим, трябва вместимост поне 2000 души вместимост. Да. Минимум. Еми, на морето. Е, дай Боже, нещо такова може да. Да. И така, в крайна сметка, Плазма, набукнали сме яки техно диджеи, които града обича. Mm-hmm. На Кадия се завръща след 10 години в Плазма. Помнят, тя на времето правеше велики партията там, сега на 20 май. Любимия на пловдивчани Гага също. Гага, Кристиан. Кристиан го чакаме. Да. Той по-рядко участва. Феникс Мувмент. Те така по-ексклузивно работят. Няма нищо, кой знае колко по-различно от това, преди няма е да било, бъде. Да. Да, това е. Еми, търсят различното е в крайна сметка вайба в клуба, който е в момента, който е тотално различен. Ще има и хаос вече, ще има и челни партията. Да, е да. Ама защо да няма? Настояваме на разнообразието в крайна сметка. Да. Така и трябва да бъде. Не може да е едно и също, просто и на нас не му задача. Добре, какво става с Underground? Underground, втори сезон. Продължаваме. Opening. Кога отваря? Стефчо спомена за хард техно, че има голям хайп. Почваме по-ранечко този сезон. Нали, имахме време малко по-утрано да се подготвим. Mm-hmm. Смисъл, миналата година много набързо станаха нещата и ние имахме пак като в Плазма 20 дена да го направим клуба. Пак сме работили по... Поне сте свикнали. 18-20 часа на денонощие. Нали, то... За тия, които не знаят, то са много работи. Закачване на осветление, закачване на звук, кабеляване, това е много работа. То, лошото е, че ние всичкото това го умеем и си го правим ние. То, ако не го умееш, ще стоиш на дивана и ще гледаш как ти го правят. Ама ние всичко можем даже и можем и да шпакловаме. И гипс картон да закачаме. И всичко ние правим големи майстори. Еми ВИК правяхме. Сега в Плазма. ВИК-то в клуба е много важно. Ела правяхме. Всичко правим. Всичко умеем. Ние сме един клуб, можем да го изградим от нулата до края, до ключ. През програмата, през програмиране на осветлението, всичко, през всичко. Момчета, следващата стъпка е бар. Там вече я ще тегла кредит и ще се включа, аз към по-малък бар. Честно казвам, това ни е мечтата с Стефчо. Едно барче. Да, кафе. Да ти издаме тайна, малко по-късно не искаш хубаво да гледаме едно помещение. Той е мазохист. Виж, на мене много ми работи, нюха ми работи, разбираш, аз ги усещам вече. Говорим нещо по-хибридно, да може да бачка като барчи, като кафенци. И вечерта, ако събират хора, искат да забавляват, да може или като нещо като дискотечка. Искаме си такъв клубен бар, в който клубните хора събират през деня на среща и вечер да си нещо пинат като магазина, коктейлче. По-сошъл. Да. Напълно добре, момчета ще тегла кредит, ако трябва, включвам се. Винаги си добре дошъл. Винаги си добре дошъл. Underground-а, там нещата пак са тотално яко, различни от Плазма, защото това е клуб на центъра на Слънчев бряг. И да вметна само, това, че се казва Underground, се казва, защото е под земята, не защото музиката е Underground само.
Да, и защото имаме много клиенти англичани, решихме да им направим комплимент, нали, то да, логото е с метрото в Лондон. Аха, това е, това е тяхния знак. Да рече, маркетингов трик го наречи. Не, работи ли? Не, работи, разбира се, слизат си хората. Хващат си метрото, тъй да се кажат. Качват се на влака. Метрото към купона. Някой на самолет и други да, на влака. Да. Метрото към купона, да. Да. Та, там схемата е тотално различна, защото това е първо клуб, който работи всеки ден. 4 месеца, т.е. сезонен клуб. Ами като отворим на 13 май, ще затворим на 15 септември. Да. Да. Там нещата много по-набързо се случват. Клуба работи всеки ден, той е на пъпа на Слънчев бряг. И съответно всеки би се досетил, че няма как с непопулярна електронна музика ние да го работи пълним, всяка вечер. Да работим всяка вечер и в клуба да има достатъчно работа. Затова нашата си музика, по-некомерциалната електронна музика си я правим петък и сълта, а през седмицата сме насочени към чужденци. Пак и... е електронна, но по-комерциална. Да, ремикс схемата. Tech House. Аз от тук се кандидатирам публично за няколко дати при вас. Ще направим, няма проблем. Защото на мен комерса не ми е чужд. Абе, в крайна сметка всеки съдържател на клуб, комерса почва да ни му е чуж. Това е истината. Докато си диджей, абе, стояш пред компютър, може да си много голям андърграунд, но като та плесне действителността и... На мен не ми е чуш. Винаги мога да дам много примери. Вътре ми е. Винаги мога да чуеш колко да ти пусне Аба, да речем. Да, всепа си. Това е велик човек. Винаги мога да чуеш такива андърграунд диджей, които имат тяхно парче, което е хит. Нали? Всеки за популярност всеки минава през това. Ерик Приц прави извънземни неща в момента. Всички му знаем парчето Call Me. Нали? Да. Ама пиано, той с пианото стана по-известен. Ама това са най-великите агенти. Това са най-великите агенти. И имат комерциални неща. Защо? Защото нямаш как да си известен на всеобщата няма маса. Няма как да създадеш имидж, да, и брандинг, без да стигнеш до по-широка маса от хора. Така е. Пък тук в България си мерим андърграунда. Андърграунда ми е по-голям андърграунд от андърграунда ти. Моята музика по-не са я чували от твоята. Да. По-не я слушат. Така си го привеждам. Да. Моята музика по-не я слушат. Пускам в по-малко мазе, с по-малко хора. Да. Няма лошо. Няма лошо. То за всеки влак си има пътници, но ние сме вече на... Понеже имаме и персонал, на който даваме заплати и нататък, зависят много хора от нас и ние няма как да поддържаме точно този филм на 100%. Абе, често казано, като се качим, чисто като диджей да пускаме, мога да ги убия цяла вече от музика, която никога не са чували, мога да ги убия от музика, която са чували много пъти. Да. Аз си преценявам, мога и така, и така. Аз като диджей си пазя underground линията, така или иначе, но като... Като управител, хора, които да, се занимават управител с заведения, там нещата стоят по друг начин. Ами пак се съобразяваш къде си? Естествено, не сме направили... Миналата година пускахме двамата ведвам и не си пускал андърграунд музика. Не? Е, естествено. Пускаш малко по... Пак... Трудно ли му беше? Не му беше трудно. Що да му е трудно? Той си е повстанен, що да му е трудно? Аз винаги паралелно с техното не по-малко харесвам и хаос музиката и дълги години като резидент диджей в Плазма имаме много warm-up парчета, така че ние на нашите студенти казваме, това не е липса на стил, че имаш целия спектър от електронна музика, да речем. Напротив, точно това е, плюс. Това е стил. Стила идва от стойката зад пулта, от външния вид, от миксирането, от една... В цялата ти музика, била тя от warm-up, хаос до хард техно, пак можеш да имаш една щипка общо, да речем. Винаги. Нещо. Това е вайб, бе. Ти да. Си предаваш собствения вайб. Това е стила. Не да жулиш всеки път един и същ стил по цяла вечер и това за мен не е стил. Това винаги съм казал. Това е най-лесното. Най-лесно се пуска музика, която няма значение кое парче след кое ще пуснеш. Това е най-лесното. Като всички са един и същ стил и са една и съща линия, то няма значение как ще ги наредиш. Пак и ние обичаме да се посвираме повече време. Мен 2 часа... Само увод правя 2 часа да се вика, пък какво значи стил? И зато и
по принцип обичаме се виждаме с колеги. Ето сега петък имаме, имаме събитие, сме 6 диджи или сме 7 ли сме? Да. И нали обичаме се виждаме с колеги, сега ще се обаш, си говорим. С някои не сме се виждали по една-две седмици, с други по един месец. Какво ще се случва, бе? Пак има някакъв паркет. Имаме нова така концепция. Сме къстили малко скандал на такава офбит, само че не мога да смесваме. Да. И каква е идеята? Айде, ето, виж как... Идеята е, че издаде се мой, мой да чуеш доста електронни стилови. Това е идеята. Диджей Изрод, ще го поканиш ли? Диджей Изрод? Диджей Изрод за warm-up. Малко му е рано за ялта. Малко му е рано. Но да, да, да си продължа, нали, мисълта. Това, че ще се видим много колеги, нали, и приятели, и ще, ще се говорим и ще пин, който пиш, ще пинят, нали? Да, някой не пият. Да. Нали, това е хубавата част. Лошата част е, че имаш да пускаш половин един час, което за нас е нищо, да знаеш ли. Това е малко... Ела, ако искаш да научиш малко един час как да пуснеш 60 парчета. Аз съм той... знам. Той може, може. То начин, скрита лимонка. То начин на микс е точно тия вечери в Underground, които ги правим за чужденците. Да. Там е през 2-3 минути да. Максимум смяна да, на парче. Да не говорим, че като пускам чел, но ми сменям на 30 секунди някой път. Тъй, че знам как става. Да. Защото, но... да, аз знам, ти като, знаеш, като спомена черно, аз пак повтарям, ние в плазма, в петъците не правим нищо против волята си, защото деса вика, аз преди да прослушам електронна музика на бледа, там 14-15 годишна възраст, съм слушал хип-хоп. Аз не нищо, го и пускал. Да нищо, че, нищо, че новия хип-хоп няма нищо общо с стария. Но все пак ние не правим нещо против волята си. Да, аз пълно новия хип-хоп не го хоря съм много-много, нали? Те дед му и като трап и така нататък. Но, но ти като си професионалист диджей и знаеш кое как работи, много бързо може да прецениш кое как работи. И това можем да го пускаме, не, не е проблем. В крайна сметка в клубовете в момента ходят съвсем нови хора, които са на половина на нашата възраст и да. Щем не щем, всичко трябва да е съобразено с тях. Иначе трябва да направим някакъв ретро клуб за... За Белобради. За Белобради, дето излизат на Нова година и на... И на, на служебния банкет. И на юбилей от сватбата, да. Примерно, или нещо такова. Това е, всичко се съобразява с новите поколения. Те са хората по дискотеките в момента. Те слушат тази музика и тя малко или много е съобразена с тях. Значи, то е много... Значи, първо, нали, клуба трябва да го наложиш. Да. Като моделно и интересно място за тези хора. И после вече можеш да ги учиш на неща, които ти искаш да ги научиш. Да. Но да почнеш да ги учиш на празен клуб, няма как да ги учиш. Нали? Затова се съобразяваш с пазара. И почваш да даваш неща, които хората търсят. И между тези неща, които те търсят, ти можеш да ги учиш с други неща. Да. Но то навсякъде, във всеки един бранд, във всеки един бизнес е така горе-долу, така че... Всеки бизнес се съобразява с пазара. Но... Разбира се. Разбира се. В крайна сметка, ние сме приели, че не може да се харесаме на, на, всички. На всички. Тук един колега скоро не каза, ние не съм азис, че да се харесвам на всички. И той не се харесва даже на всички. Той не се харесва. Лино, да. В крайна сметка, наистина, няма как да угодим на всички. Едни ще са доволни, други пък ще са по-доволни от нашите стъпки, които правим. Вървим напред. Абе... Вярваме в... Ако беше еднакви хора по вкус и мирис, ние. Да, да. Вкус и цвет. Айде да продължаваме да. На руски. Но, знаеш, хубаво е. Ние, дет се вика, при 6 месеца водихме разговор с тебе. С Стефчо беше много по-скоро. Месец, месец. Да, месец и половина-два да са били. Казах ви, след 6 месеца пак трябва да си направим разговор, защото имам чувство, че още нещо ще излезнало. От вас магазина как върви? Много ми е любопитно там какво се случва. В момента всички знаем страшно много, много, много нова техника, обаче е на картинка. На картинки, точно така. На картинки има много, да. Не. Много хубави неща на картинки излизат. И хората търсят, хората искат, ма ги няма. Магазина върви супер. Ако имаше достатъчно техника, щеше да върви още по-супер. Нали? Щяхме да имаме парички... за заведението в София вече, може би. Колкото и нескромно да звучи. Да. Хората наистина търсят. Значи, убиват се на ден. Има по, поне по 7-8 обаждания за неща, които ние не можем да им осигурим.
Просто сега... защото ги няма. Компаниите няма ги... не доставят. Да. И то масово, нали, не е определена марка. Всички ги нямат. Което много, много спа бизнеса, много така ощетява, много наощетява, но ние откакто сме отворили магазина, сме в тази ситуация. Вие отворихте в всичко, трудни времена. Да, но то не става, всичко... не става по-добре. Ние си мислим, че почва да става по-добре, то не става по-добре. Значи малки, които пълно нямат нищо общо с китайския пазар, нали? Са произвеждат пълно в Испания. Нали? Абсолютно всичко се провеждат. Пак има нещо, което, примерно, магнита на говорителя ще се прави в Испания и пак са тоест в Китай. И пак са или суровините ще идват в Китай, но до миналата година нямаме проблеми с доставките от там, нали? Но сега вече имаме проблеми с доставките и от там. Да. И то не е само, нали, както се говори, че чипове няма. Няма нищо, няма примерно... Суровини няма. Откакто сме отворили магазина, съм поръчал там едни падове за слушалки Pioneer. До ден днешен тия падове, това е кожено такова. Това е плат, патче, да, това е плат, плат кожа. Е, до ден днешен не идват тия работи. Кейсо има, които няма. Кейса, той е също от плат, нали? Говоря за платените кейсови. Няма. Много, не знам. Но иначе магазина много, много ни харесва. Постигнахме тази, това, което тази да социална цел. По цял ден идват колеги. Даже май прекалихме някой път. Някой път не може да се разменим от хора. Настава лудница. Значи и там... правилно сте усетили, че има нужда от такова място. Направи една елементарна сметка. Застъпиха са, застъпиха са двата курса. Ти ще правиш бар сега, защото си усетил. Застъпиха са двата курса, осветителския, нали, и диджейския. И осветителски. Да. И има и осветителски. Янко, десятката няма ли да го вземете долу... при вас? Той е осветител, бе. Долу 13 човека ли са осветителите? Колко уче има? Май са 13. 13 човека. И нашия курс диджейския са 10 човека. Нали, всеки курс пускаме по 10 човека, нали? Тук сме преценили, че... Сега има ли група? Сега може един повече да вземем, нали? Ама гледаме да не са повече, за да може да обърнеш внимание на всички. И 10 човека и 13 стават 20... И майка ми и баща ми бяха на гости, дъщеря му и неговия баща дойде на гости в магазина. Клиенти влизат там да им пускаме тон колони в този момент. Ами сигурно имаш 40 човека имаше в този магазин, хубаво, че е голям. Тотална лудница става. Хубаво, че е голям. И тъй като пък на нас там ни е офиса и де са вика натизгяха са ни компютрите, нали? През мен минава целият креативен дизайнерски процес за дискотеките, за магазина. Не мога да свърши никаква работа. Не мога да свърши, аз се чувствам дължен на всеки, който дойде да му обърна внимание. И сега там имаме една стаечка горе, където спим. където спим от време на време. Там ще местя компютъра да мога да наваксам с работата. Да се отдели малко от хората, защото той не може. Сошала, хубаво нещо. Прече на рутинната работа. Почнат сладките приказки. Да, да. И времето мина е така. Направо... Само гледай, знаеш какво, гледай да е близо там до магазина, да е бара. Еми, трябва да се обазим малко с пазара, трябва да е по центъра. Няма как. Центъра, те, клубове, барове не са ли в центъра, българина, българина не ходят? Много интересно. Нали? Против, е студентски град как ходи? Или там е друга история? Там живеят, те там се живеят, бе. Противно на всичко, нали, на всичките правила в цял свят, знаеш, че на запад повечето клубове са изнесени. Изнесени са. Те нямат избор, бе, човек. Те и там, ако са били в центъра, в един момент закона така... Изнесени, но в България... Всичко трябва да е в центъра. Всичко трябва да е в центъра. Който не е в центъра, не работи добре. Ние така движим се с стотина години назад и при нас ще стане 2050 година. Еми да, ние понеже се кефим на такива архитектурни неща, на къщи и такива неща и гледаме много примерно от американците каквито неща са имали 30-те години. 40-те. Ние сега почваме да ги имаме. Те, че точно 100 години вървим назад. 100 години сме назад, ще се оправим. Колкото и да ги хейтваме, да ги хейтват някои хора. 100 години. Американци да ги хейтват, че били такива онакива. Всичко оттам едва. Да, бавно се адаптираме. Да. Момчета, благодаря ви много за разговора. Мисля, че през всичко успяхме да минем. Най-вероятно пропускаме нещо, обаче ние пак ще се срещаме. Вероятно ще е след лятото, защото при вас, вярвам, почва да става доста така напрегнато. Да, ти пита за курса. Курса, да. Курс няма да има, понеже става все по-напрегнато и ще има на есен. На есен. Следващо, трябва да отидеме на морето. Трябва да отидеме на морето. Чак не ми са и хори толкова рано, ама
почва... Има работа. Почва. Предполагам, средата на октомври някъде, може би ще, пуснем, ще пуснем следващите, нали, за тези, които са кандидатите. Осветителските има вече върват. Звъняха, с нощи ми звъня едно момче в... писа ми, в един часа ми писа, вика, да спиш ли, моля да се чуем от това, моля ми сега да се чуем, аз се лягам късно. И си говорихме в един часа през нощта. На... Осветителния курс не го водим ние, макар че можем да светим, можем да програмираме, но един от най-добрите сме на бранша, Емо, да. Той, който трябва да го знае кой е, той води осветителен курс. Не сме на ниво преподаване. Да. Да, общо взето в DJ Shop се случват всякакви курсове, които са около клубния живот. Клубната концертна индустрия. Нещо не успяхме да се организираме тази година, но до година ще пробваме да почнем да направим един лек курс за продуциране, това, което бяхме направили с ваш въркшопа за ремикси, за такива работи. Мисля, че и това е полезно хората да знаят, защото е част от брандинга. Айде, Панчо, много искам да го направим това нещо, защото продуцентски курсове е малко, само два на брой е имало, две поредни групи от Свет Лючимишев. И... Той няма време. Да, просто той човека такива велики проекти е, в момента се занимава, че курса, нали, така изоставя като приоритет. А ние искаме това нещо да присъства трябва в DJ Shop. Трябва, защото това е част от артистизма. Да, да, то това си е едно логичното развитие на артиста като... Знаеш, и трябва да направим, без такъв... майтап, трябва да направим един такъв курс, ето с Сачо ще говорим тем подобния, за развитие на социалните мрежи на артистичен бранд, защото и тези неща се оказват, че имат значение, докато имат значение. Тома имат повече значение, отколкото каква музика пускаш. Уви. Уви, аз винаги в уводната така наречена лекция, като първата, да, в която се опознаваме с студентите, винаги минавам през това нещо, че е много важно, нали, нахвърлям им на две, на три какво трябва да направят, но има хора оперирани от дори от желание това нещо да им се случва, но то, нали, всеки идва там с различна идея в крайна сметка защо го прави, така че който не търси развитие като артист, не набляга на тези неща, който напротив, нали, идва за да получи нужните знания, те почват да развият социалните мрежи и не би било лошо наистина някой да им предаде малко няколко урока. Ебе, явно доказано пазарата изхвърля, ако нямаш социални, ако си, да, нямаш присъствие там. Да, да, да. Всичко минава от там. Щом велики звезди, като Силвестър Сталон, Шварценегер и всякакви такива си имат собствени TikTok, нали? И правят маймунджулъци. Да, нали, и правят маймунджулъци да само такова... и само, да. Значи се налага, май. Налага се, да. Няма, просто... Добре, момчета, успешно лято ви желая. Вярвам, че ще е такова. И на есен отново се срещаме и си говорим как е минало лятото. Преразказ с елементи на разсъждение. Благодаря ти, нали, да се връща на тебе успешното лято. Ще се виждам. То и от вас зависи. Аз съм гаден. Ваше ви тормоза. Аз не мога да тормозиш. Ти ставаш там за чужденците. За чужденците съм идеален. Радваме се на твоя тормоз. Да. Радваме се на твоя тормоз, да кажем. Добре. Момчета, успех. Благодаря. Благодарим за вниманието на зрителите.